Сега, към първата тема в предаването, сблъсъци имаше от протестиращи срещу COVID-мерките и срещу ваксините в Франция този уикенд. Знаете, конвоят на свободата, който започна от Канада, прехвърли океана, премести се тук в Европа. Така че с Петя Желева ще разговаряме и с Христофор Караджов за това докъде може да стигне този конвой на свободата. Първо към Петя, какво се случва в Париж, след като бяха забранени протестите, спази ли се тази забрана или напротив? Добро утро, Евгений. Всъщност френският конвой на свободата продължава славно своят поход през Париж към Брюксел. Ще кажа след малко докъде са стигнали протестиращите, но нека преди това припомня, че в средата на миналата седмица хиляди автомобилисти се организираха от различни краища на Франция, между 3 и 5 хиляди автомобила, чиято цел беше да атакуват сърцето на френската столица, и въпреки солидната полицейска охрана, която беше осигурена от 7 хиляди души, те успяха да пробият периферията и да стигнат до Шанзелизе, за да блокират триумфалната арка. Там се стигна до сблъсъци с полицията, до използването на сълзотворен газ. Имаше и много арестувани. Над 100 човека бяха арестувани, много други пък бяха глобени. Така или иначе, там по някакъв начин се разминаха нещата, но конвоят на свободата не се отказва от своите действия, защото крайната цел на тези протестиращи е да достигне до Брюксел. И нека отворя една скоба, за да кажа, че това не са просто протестиращи срещу използването на вакцинационния сертификат или срещу COVID-мерките. Това са и организатори на жълтите жилетки. Спомнят си, може би, и нашите зрители солидните демонстрации и манифестации, които имаше във Франция през 2019 година. Това са хора, които като цяло не са доволни от политиката на управление на френския президент Емануел Макрон. Още повече, че в страната предстоят и президентски избори през април. Та така, този конвой на свободата и вчера през целия неделен ден продължи своя път. В момента те се намират в Лил, близо до белгийската граница, защото целта днес е да нахуят в Белгия, в Брюксел, за да атакуват и блокират Европейският парламент. Там демонстрацията им също е забранена от властите, но ще успее ли белгийската полиция всъщност да ги спре? Предстои да следим днес през деня. Нека кажа, и както ти припомни, това е едно шествие, конвоят на свободата, което тръгна от Канада, стигна и в Нова Зеландия, и в Австралия. Знаете, в тези страни правителствата хич не се шегуват с противоепидемичните мерки и с всички забрани, но пристигна и в Европа. Протести в подкрепа на конвоя на свободата имаше и в Нидерландия, и в Унгария, не само в Франция. Но и искам да добавя още, че към конвоят на свободата, към френският конвой на свободата, който днес ще настъпи в Белгия и ще се отправи към Брюксел, това не са само френски шофьори, а и такива от Португалия, от Испания и от Нидерландия. Има ли формулирано ясно искане? Защото, доколкото разбирам, това не са антиваксари, нали така? Не са хора, които само срещу мерките протестират. Има ли формулирано ясно искане? Няма формулирано ясно искане. Общо взето, ако можем да обобщим с едно изречение, това е: позволете ни да бъдем свободни или върнете ни свободата, но така или иначе краят на тези противоепидемични мерки се вижда. Във Франция, която беше една от страните, която от началото на пандемията въвеждаше и прилагаше едни от най-строгите мерки, ето и сега правителството заговори за отмяна на използването дори на вакцинационния сертификат и на този зелен сертификат, който тук влезе в действие много рано, още в края на лятото, тъй като ситуацията се подобрява. Не виждам защо точно в края, след като остава може би още месец или месец и половина до съвсем отпадането на тези мерки, тези хора решиха точно сега да протестират, когато действително се вижда краят. Но общо взето, да, лозунгът, който те отправят, е: върнете ни свободата, нямате право да ни задължавате да се вакцинираме, на сила да правим неща, които не знаем. Но и нека тук отново спомена, че това не е протест само срещу използването на зелените сертификати, но и срещу намалената покупателна способност на милиони французи, които така или иначе
не са доволни от управлението на френския президент, а и много хора, които са от опозицията, така или иначе организирани от други кандидати, които сега ще се борят за президентския пост във Франция. Петя Желева, много ти благодаря. Следим докъде ще стигне конвоят на свободата днес и по какъв начин ще бъде спрян или пък няма да бъде спрян той в Брюксел. Сега отиваме към Съединените щати. Тяхната граница с Канада беше блокирана в продължение на няколко дни и едва вчера вече имаше действия по отблокирането й. Но доколкото разбирам, всъщност мостът Амбасадор все още е затворен. Христофор Караджов, каква е актуалната ситуация? Здравейте. Не, мостът Амбасадор, който е между Детройт и Уиндзър, Канада, е отворен от средата на деня в неделя, т.е. вчера при вас, все още днес при мен. Той беше затворен от 7 февруари и в неделя сутринта полицията от канадска страна започна да разчиства камионите, да вдига превозни средства, които бяха паркирани и го блокираха. И движението от неделя е възстановено. Това е един мост, по който се движат около 30% от целият трафик, целият стокооборот между Канада и Съединените щати, който възлиза на около 600 милиарда долара годишно. Тоест, един много сериозен пътен възел. Прочетох, че загубите са били по 50 милиона на ден. Да. Нали така? Да. Там дневно минават над 300 милиона долара. Стоки за над 300 милиона долара. И проблема е, че много от частите на автомобилните заводи в Онтарио, в Канада, има много американски автомобилни заводи, има автомобилни заводи, разбира се, в Мичиган, има автомобилни заводи, включително и в по-южните щати, и всичко това минава през този мост главно, включително и на компании, които не са само американски. Да речем, Toyota имат огромно производство в Северна Америка и част от тяхното производство се намира в Канада, част се намира в Съединените щати. Прекъсването на този трафик носи много сериозни загуби на тези производители. В Съединените щати как приемат този протест, конвоя на свободата? Прочетох, че републиканците, например, ги подкрепят, наричат шофьорите герои, патриоти. Използва ли се за политическа употреба? О, разбира се, дори сенаторът Ранд Пол, републиканският сенатор Пол, ги подкрепи, някои от другите републикански сенатори ги подкрепиха. Има в момента разговори за това, че може да видим блокади в Вашингтон, в столицата на Съединените щати, по време на речта за състоянието на Съюза на президента Джо Байден на 1 март. Т.е. да видим ситуация не само на границата, а сходна с това, което всъщност продължава още и в канадската столица Отава. Така че е напълно възможно да видим разширение на тези протести с всички произлизащи от това последици. Добре, да минем към другата тема. Напрежението, което е само на няколко стотин километра от нас, границата между Русия и Украина. Излезе информация във Вашингтон Пост, че НАТО вероятно ще изпрати бойни групи в Румъния, Унгария, Словакия и България. Потвърдена ли е тази информация вече? Нямам вътрешна информация от Пентагона. Не е пристигнало специално потвърждение. Това, което знаем към днешна дата, е, че днес, т.е. отново пак днес при мен, вчера при вас, имаше разговор между президента Джо Байден и украинският президент Владимир Зеленски, в 51 минути разговор, в който украинският президент директно покани американският президент да пристигне в Киев, което, разбира се, малко вероятно, предвид, че американците казват на съгражданици в Киев да напуснат до 48 часа, доколкото прочетох, нали така? Точно така. И изтеглиха части на Националната гвардия, които бяха в Украина. Така че дали ще
пращат някъде други бойни групи и какви точно военни планове. Естествено, никой има, наистина никой няма да потвърди в, в момента. Дипломатите знаем, че върви на много, на много високи обороти. Реториката да е попитам, дали, много високо ниво, да, да. Дали продължава да върви на високи обороти или вече изглежда, че дипломацията е изчерпан инструмент? Защото се заговори за точна дата, на която войната започва. В събота имаше разговор между Путин и Байден. Днес висши чиновници от Белия дом, от Съвета за сигурност обикалят цял ден из телевизионните студия да предупреждават. Външният министър Антони Блинкен също беше така забележимо лице в телевизионните студия в неделния ден. Сега пак трудно може да кажем какво реално се случва и доколко са изчерпани възможностите на дипломация, но поне на ниво риторика все още се правят упражнения, все още се говори, все още се хвърлят предупреждения. Междувременно нефта, знаете, пълзи към граница от $100 за барел. Да, усещаме го на бензиностанциите. Да. Еми, тук също го има това нещо. За американските политици цената на бензина, между другото, е един от най-сериозно притеснителните показатели в на който те обръщат внимание, защото нищо не притеснява самите американци толкова много и нищо не ги ядосва толкова много, колкото нуждата да плащат повече за бензина, за автомобила. Знаете, много благодаря. Разбираемо е това нещо, защото имат хубави пътища, големи разстояния, могат да пътуват и вероятно още по-лошо им влияе увеличаването на цената на бензина. Дано наистина да не е изчерпана дипломацията като инструмент за разрешаване на този конфликт, понеже знаем, че това е всъщност най-добрият начин за решаването му. Христофор Караджов от Съединените щати, много ти благодаря. А ние ще продължим с тази тема съвсем след малко. Преди това, още веднъж, какво сме ви подготвили?